Ами, казвам се Здравко Смилена и съм управител на изследователна фирма Амичица. Защо сме тук? Защото от 30 години ние, така може би малко несъзнателно, сега вече по-съзнато, нали, сме имали идеята за здрава почва, здрави растения, здрава храна. Това се изразява в създаването на стратегии за растенията и опазване, респективно за опазване на почвеното плодородие. Да, Косминге, 30 години, иновации в земеделието. Амичица е носител на редица национални международни награди за принос и иновативни продукти за растителна защита. Експертно решение срещу болести при родители и обедняването на почвите, борба с климатичните промени и родители за земеделието. Амичица също е член на една световна организация на малките и средни предприятия за биотехнологии. 33 години върви рамо до рамо с българските фермери и то като доставчик, като партньор. Стараем се да слушаме, да наблюдаваме и да учим. И предлагаме решения, които работят не на теория, а на време. 20 години ние не предлагаме агресивна химия, а всъщност сме избрали друг пътя на щадящи биологични съобразени технологии, доказали се в реални условия, не защото така звучи добре, а защото наистина работи. Какво правим? Ами създаваме пълни технологични решения за всяка култура, за всяка почва, за всеки сезон. Предлагаме ефективни щадящи продукти за устойчиво и мобилно производство. Даваме експертна подкрепа преди, по време и след всеки агросезон. Но най-голямото отличие за нас е, когато един фермер се върне и каже: това проработи, благодаря. Знаем какво да направим, когато съм човек да страда от суша и изтощени почви, производството с притиснато, постоянно нарастващите цени на породите, трайните разсъдения са под постоянен натиск от неприятели с икономическо значение, защото вече поправим всеки ден с фермерите. Почвата. Знаем вече, че човешката дейност и последствията от тях са основният фактор за влошаването на здравето и почвите и чистотата на водите. Ерозията, обединяването на хранителните, обедняването на хранителните елементи и засушаването. Но почвата е жив организъм. Тя не е изчерпаем ресурс. Почвеното плодородие зависи от баланса на микроорганизмите в нея и тук именно са нашите цели. Постигане на оптимални почвени характеристики с въвеждането на положителна микрофлора, контрол на болестите и предателите. Как да съживим почвата? Знаем, че много се говори, че човешката намеса е нанесла голями щети и чуваме, че всъщност повече години ни трябват, за да може да възстановим това, което сме разрушили, но всъщност науката е доста напред и прилагайки знания в определена правилна последователност, ние можем наистина много по-бързо и лесно да възстановим тези рани. И това го правим, защото бъдещето е засилване в действието на естествените процеси в почвата. Ползите, и именно това го правим чрез микроорганизмите и ползите от микроорганизмите не са само борбата с патогените, което не най-вече като агрономи правим, но те спомагат за освобождаване на хранителните елементи в достъпна за растенията форма, като всеки микроорганизъм знае какво да прави именно. Ето от тях улавят и фиксират азота, други контролират насекомите, други са антагонисти на патогени, гъби бактерии, разлагат се растителните остатъци, извеждат витамини, хормони, ензими, минерализират трудно усвоимите фосфати и това всичко се прави в природата го прави в един изключително добър синхрон.
Всъщност микроорганизмите, всявайки ги в почвата, давайки възможност, чрез увеличаване на въглерода в почвата, което всичко върви много успоредно, успяваме да задържим водата в почвата. Това означава по-добра структура. И всъщност това се случва чрез микроорганизмите, малки гъбни образования, които успяват да съхраняват водата в почвата и хранителните вещества и при необходимост да ги отдават. И всъщност тук едно от обясненията защо не е добре да се правят почвените обработки. Счита се, че микроорганизмите гъби са нервната система на почвата и като крайни потребители на храните. Храним се основно, за да можем да получаваме енергия и информация от храната, която получаваме. И когато тази връзка е разпокъсана, тогава ние да получаваме това нещо. Така че, освен прякото, че складират и доставят хранителни вещества на растението, когато има нужда да извлечем на по-голяма дълбочина, а всъщност дават възможност растението да преодолее сушата и климатичен стрес, всъщност като потребители получаваме тази информация, когато не се обработва почвата и не се разкъсва нервната система. Микроорганизмите също са двигателите на хранителния цикъл в почвата и тук скъпите торове, за които чуваме постоянно, че се случват, именно пускайки микроорганизмите, разчитайки на тях като размножавайки се, т.е. превръщайки си почвата като фабрика за производство на тези микроорганизми, ние можем да дадем на растенията запасените в почвата хранителни вещества и по този начин достигаме до намалени разходи. Всичко това води до голямо структуриране на почвата, до добра ерация, по-достъпване на корените, до по-дълбоки слоеве, където наистина там имаме голяма запас от вода, също хранителни вещества. Така че живата почва, която е богата вече с намножителите си полезни микроорганизми, е богата наистина идеална среда за развитие на силни и здрави растения. И когато ние носим здраво растение, всъщност това може много добре да се справи с неблагоприятните климатични условия. Всъщност, именно заселвайки микроорганизмите, ние много по-лесно възстановяваме раните, които сме нанесли на планетата Земя и другите предизвикателства също минаваме по-лесно, като високите цени на торовете. Новите европейски мерки, които постоянно чуваме, че именно те не извеждат, не правят неконкурентно способни, защото сме с 30% увеличавали разходите си. Това е нещо, което именно се преодолява по този начин. Голямата мъка по забранените препарати, които стават все повече. Всъщност намаля се необходимостта от използване на препарати за растителна защита и промените в храните, които трябва да преодолеем. Така че всичко това води до много лесно преминаване през тези предизвикателства. Именно всичко това довежда до, както казах, до намаляване на потребата на минералните торове. Вече тук можем да се възползваме от въглеродното земеделие, за което чухме също много интересни неща. И всъщност намаляваме потребата на биология. Тоест, ние използваме биологични фунгициди и инсектициди, но когато подобрим здравето на почвата, ние вече имаме едни здрави растения, които можем тези биологични фунгициди и инсектициди да ги намалим до минимум, т.е. намалим разходите. И както виждаме, сега сме есен-зима. През лятото, през пролетта, говорим за болести и приятели. Но сега в този сезон сме в една хармония, няма болести, няма неприятели.
именно ПДСП и те отново са в почвата всичките тези болести. Неприятелите по същия начин, тяхното място за оцеляване отново е в почвата, но за това, нали, както казах, следвайки правилната стратегия и знания, вкарвайки в действие силата на природата, ние много лесно можем да се справим с тези проблеми, които се намират в почвата. Ето това е на гъба, така наречената гъба Боверия тазиана, която достатъчно една скоричка да попадне в сърцето на насекомите, и т.е. казвам всички видове насекоми, които са в почвата, в рамките на 3-6 часа тази гъба се намножила в сърцето на заразените насекоми, с което ние се справяме с всички неприятели в почвата, не им даваме възможност да излезнат, с което означава, че по-малко проблеми по време на вегетация. И всъщност тази гъба е толкова съвършена, че купува всички така наречени неприятели и щати всички полезни същества. Колкото повече неприятели имаме в почвата, толкова повече гъбата се намножава, което казваме, че ние сме се превърнали нашата почва в фабрика за производство на тези продукти, т.е. гъбата. Както казахме, отново микроорганизмите ни дават възможност как да преминем през предизвикателствата на покачването на цените на киловете, именно вкарвайки микроорганизмите, те фиксират азота и това ни дава възможност ние да използваме, да внасяме като продукт, като разход, да правиме суровен. Минимум 30% би казал, че дори и повече, даже нашите опити и изследвания показват, че дори и нула това да сложим, разликата в добивите между турени и неторени площи е всъщност от 7 до 14 кг за сметка на турените площи, което много показва, че тези изкуствени товари са напълно безмислица, харчене на средства и също по това време пък нас и тихи нарушаваме живота в почвата. Всичко това правейки по правилния начин може да доведем, т.е. довеждане, може да просто довежда до 100% здрави растения, които могат да се оправят сами с много малко допълнителни грижи и разходи. Благодаря за вниманието. Само искам да допълня, че пътя, който се извървява от 22 години, сме си мечтали да имаме здраво земеделие. И може би, както обичам да казвам, че сме мечтали малко повече. И всъщност сега това е наистина всички вече говорим за опазване на почвите, за здравето, за въглеродните емисии и амилица, освен технологиите, които в момента да ви показахме, така съвсем кинетично. Всъщност имаме биоферма, която съществува от 25 години, марката, с която е популярна Митица, е Морско село. И всъщност там правиме основните, оттам ще започнем да сме видяли как работят тези продукти. И имаме биохотел, където пък част от продуктите ги покладаме в изцяло храна в хотела. Това е Митица. Благодаря.